Здравейте, юто приятели! Днес ще ви представя пистолета Кросман 1322 в заводски вариант и същия пистолет 1322 с съответно направения тунинг по него. Първо ще ви покажа 1322 в заводски вариант. Тук са дадени параметрите на пистолета, както си е в завода. Ще използвам чашки GSB 103 и ще замерим скорост, да видим каква е разликата между заводския и тунингования пистолет. Пробваме заводския пистолет, както си е излязъл в завода. Ще помпаме с 10 помпи, 15 и 20 помпи, за да се видят разликите. Значи по пистолета абсолютно нищо не е правено, както си е излязъл от завода. Ето го в момента. Така, значи по този пистолет сега ще го изпробваме, да видим какво ще покажем. Производителите му дават на този пистолет скорост от 140-150 метра в секунда с 10 помпи. Сега ще го видим 10 помпи, какво ще направи пистолета с 10 помпи. Включваме хромографа и ще го замерим, да видим какво ще покаже. Показа 150.3, това са 70 помпи. Сега ще направим 15. Производителът не препоръчва повече от 10 помпи да се използва пистолет. Но не е проблем и с повече помпи. 15 помпи заводско показа 163 метра. Това е с заводския пистолет, който не е пипан от кутията, както си е. Сега ще ви представя пистолета, който аз съм го тунинговал. На него съм правил, на първо време съм сложил метална оригинална цевна кутия, удължил съм дотиквача с няколко милиметра, разширил съм трансфер порта от фора на самия трансфер порт на 4 милиметра, на бойния клапан съм сложил по-мека пружина, а на ударника съм сложил по-твърда такава. Друго, което съм направил, регулируем магнит, помпа регулируема с 3О пръстена. Челосал съм клапана, защото тук заводско е под конус. Маха се този мъртъв обем, сложил съм по-мека пружинка в клапана, изтънил съм иглата в самия клапан, също съм направил по клапана канал под ъгъл, съм го изпилил, който да показва, който да въздуха да излиза по-бързо. Заводско клапана стои на 90 градуса, аз съм го изпилил. Ето го както стои, както трябва да бъде. Не знам дали се вижда. Ето го така е в момента клапана. Тук е изтънено стъблото. Сложил съм по-мека пружина в самия клапан. Тук
Също съм изтънил една-две навивки, съм отрязал от предната тапа, за да има по-голяма маса самия клапан. Сега на този пистолет съм сложил цев от Кросман 32 см до тук и модератор. Сега в момента няма го ползваме модератора, ще го ползваме след малко. В момента ще пробваме как се държи пистолета с 10 помпи. Ето го хромото. Скоростта, която показва. Ще го замерим още един път. Ето, скоростта е абсолютно същата. Сега ще го пробваме на 15. Най-се показа 165. Явно може от фотографа, ще го замерим още един път. Чашките са GSB 103. То 63 показва с 15 помпи. Сега ще му направим 20. помпи. 1.03. Когато го ползваш пистолета, в началото ми се разби тази шина тук, която е. Аз я заварих. Явно това е някакъв дефект в самото производство. Сега няма проблеми вече. .176 20 помпи с GSB 103. За мен пистолета е добър. Добре се представя. Сега ще го пробваме с модераторчето да се чуе. Да се види какъв е звука. Модератора е Валтер. .20 помпи без да има сачма, просто да се чуе звука. Това е за днес. Ако имате някакви въпроси, питайте. Тук съм сменил болта, който си е оригинално има един щифт. Аз съм сложил един болт, който държи по-хубаво тапата. Разпробил съм оригиналната, за да може да се монтира по-дългата цев. Пистолета е доста добре направено, всичко му е масивно и здраво.